сега, след толкова години, решихме пак да се съберем. Аз не съм свирил 5 години с тях. Беше го направим на стадион. Вчера свирихме за първи път. Това за ревю знам от 8-ми клас. Втора края някъде беше. Просто така е станало. Такова беше времето. Ние не сме виновни, обществото ни я прави такива. Всъщност забраниха издаването на диск. Този албум започна и истинската история на Хиподил. Здравей, Шенки! Ей, ти отново си в контрол, бейби! Никой до сега не знае какво означава цигара-магара тактика. Тате, какво е цигара-магара тактика? Братле, си скепши днес на този яклев. Ева, ти тъпи въпрос. Билетът за нощния влак. И аз ходих на кръвай и там се познах с Васил. Тогава чух за пръв път Чичо и въобще тия парчета направо ме гръбнах. И цензурата може ли да се яде? Преди бяхме така, сега сме така. Ако искате да проветря малко. Все пак от нас вира със шевера. По-хубаво да влезеш на добре дошли. Няма смисъл по-хубаво. Thank you.